за изграждане на паметник на Апостола по инициатива на тогавашния кметски наместник Васил Ранчев. Паметникът е открит на 18 юли 2015 година. На 18 юли 2017 година беше изградена и открита паметна плоча на участниците в Тайния революционен комитет. Всички смели жители на село Новоселяне. Всичко това, което създаваме и събираме от историята, искаме да предадем на нашите деца, за да знаят и да помнят. Нека нашите деца не забравят историята българска, пък дори и да е горчива тя. Нека училищата, читалищата и семейството да ги възпитават в дух на родолюбие, да съхраняват обичаите и традициите и да ги предават на техните деца. Само тогава ще бъде запазена българщината. Само тогава ще бъде запазен българският корен. Само така ще я има и България. Защото народ без история е като дърво без корен. Нека Левски остане завинаги в сърцата на нашите деца и никога да не забравят, че България е имала най-великия син на всички времена. Нека запазват българското, да обичат и защитават страната си, да запазват всичко създадено досега и да го предават на техните деца, за да може България да има и занапред, за да може да живеем достойно в чиста и свята България, мечтана от Апостола, и да я превърнем в една модерна европейска страна. И накрая, нека се замислим и да си дадем равносметка дали сме истински последователи на Левски. Да, защото сме достойни и България има нужда от нас. Левски е жив и винаги ще живее в сърцето на българина. Той не умря на бесилото, а се превърна в ярка звезда, озарила правилния път, по който трябва да върват бъдните поколения. Нека в този ден да поднесем цвете в знак на признателност и да направим дълбок поклон пред подвига на великия българин. Поклон, дълбок поклон пред саможертвата и подвига на Апостола. Поклон пред всички борци и съратници на Апостола, борили се за свободата на България. Следва рецитал при учениците от Средно училище Христо Ботев, град Бобов дол. Моля за вашите аплодисменти. На 18 юли през 1837 година се ражда един от най-смелите герои на България, който оставя светла диря в народната памет – Васил Левски. Името и делото на Васил Левски десетилетия наред живеят и вълнуват българските поколения. Те ще живеят и ще ги вълнуват във вековете. Животът на неустрашимия революционер е неизчерпаем извор на патриотизъм, на кристално чисто родолюбие. Той е вдъхновение за писатели и поети. Той е знаме на младото поколение. Името и делото на Левски са увенчани с най-хубавият лавров венец с ореола на величие и безсмъртие. В робство и неволя беден се родил, но сърцат порасна дяконът Васил. Имал глас на слави и орлов замах. Над селцата родни спускал се без страх. Неговите думи вдигнали на крак. Беден и заможен, старец и хлапак. Защитил народа в мъка и беда, готвил го да тръгне в бой за свобода. Криели го дебри, пещери, скали, пазили го хора, зверове, орли. Ей, братле, расти ми, бързо порасти, смелостта на Левски да добиеш ти. Свободен е народът и от душата слави. Защо му трябваш още? Защо не те забрави? Защо се зрели гарван, си мисли за безсило? Защо си му икона? Защо си му светило? Апостоле, пред теб се чувствам древна, макар и ти да си един от нас, и винаги, когато те погледна в очите си, ви потреперлам аз. Той е вече на толкова години, но все е млад, кажи речи, момче, а колко времето погребва живи, ала за него сякаш не тече. Оброк за честност и безмерна вяра, за република без господар, където властели не сам народът, а правдата свещен удар. Навярно за това е тъй реален, в мечтите ни безсмъртно устремен, а неговият подвиг легендарен е съвестта на всеки идващ ден. Ти, Апостоле бездомен, миг покой не пожела, неуморен, храбър, скромен, вдигна градове, села и умря за свободата на народа мъченик, но остана жив сърцата, българино най-велик. Силната личност, която все още не е намерила свое подобие. Достойният син на България с неизмерима смелост и несломим дух, които го прави безсмъртен за поколенията.
Нашият идеал с революционния демократизъм, с качества на ненадминат организатор и стратег в национално-освободителната епоха, символ на непокорния и вечно търсещия човешки дух. Левски. Име знаме. Име титла. Знаменосец за свободата. Левски. Българският апостол. Апостолът на свободата. И днес той не е нужен. Върви заедно с нас в настоящето и бъдещето. Времето е в нас и ние сме във времето. Следва стих за апостола, поднесен от Лъчезара Венцеславова Тончева от град София. Моля за вашите аплодисменти. Казалово на край грачето, син очакван се родил. Бързо раснало момчето, кръстено с любова сил. Дякон от манастира, тръгнал по света широк. Трудният ти път не спира и след твоя ловски скок. Ти, апостоле, бездомен, миг покой не пожела. Неуморен, храбър, скромен, вдигна градове села. И умря за свободата на народа мъченик, но остана жив в сърцата, българино най-велик. Стих посветен на Левски в изпълнение на Николай Кирилов от Народно читалище Христо Ботев 1927 година, село Куркина, община Бобов дол. Моля за вашите аплодисменти. О, майко моя, родина света, защо ти горко ти скромно плачеш, гарване и ти птица проклета, над чий гроб ти грозно грачеш, о, зная, ти плачеш, майко, затой, че си черна рубиня, затой, че твоят свещен глас, майко, е глас безпомощ, глас в пустиня. Плачи там близо до град София, вида стърчи черно бесило и твоят един син Българио виси на него със страшна сила. Зимата пее своята зла песен, вихрове гонят страни в полето, изтут и мраз, плач безнадежден, навяват на теб на сърцето, гарва над грачи грозно зловещо, псета и вълци вият в мъглата, старци се Богу молят горещо же, жените плачат, кръщат децата. Умря той вече юнашка сила, твоите тирани скриха в земята. О, майко моя, родино мила, плачи за него, кълни съдбата. Стих за Левски, поднесен от Николай Димитров при Народно читалище Христо Ботев 1927, село Куркина, община Бобов дол. Моля за вашите аплодисменти. От книгите ти знаеш кой е легендарният герой, когато слави днес земята, свободата, това е той апостолът на свободата. Историята ни разказва, че бил и умен и сърцат. Зато е в песните на Вазова и Ботева възпят. Великото България, като България любим. Браво! Стихотворение ще изпълни Крисия Кирилова при Народно читалище Христо Ботев 1927 година, село Куркина, община Бобов дол. Карлофо на край крачето, син очакван се родил. И бързо раснал момчето, с любов кръстено, с любов Васил. Дяконът от манастира, тръгнал по света широк. Трудният ти път не спира и след твоя левски скок.
и умря със свободата на народа мъченик. Но остана в сърцата българино най-велик. Грамота за участие получават Средно училище Христо Ботев, Крисия Кирилова при Народно читалище Христо Ботев 1927 община Бобовдол село Крукина, Николай Димитров при Народно читалище Христо Ботев, заповядай, 1927 село Крукина община Бобовдол, и Лъчезара Тончева от град София. След тези прекрасни изпълнения следва поднасяне на венци на признателност към делото на Апостола от името на Общинска администрация град Бобовдол, Общински съвет град Бобовдол, Народно читалище Васил Левски, село Новоселяне, венец за паметната плоча на участниците в първия таен революционен комитет и венец от Народно читалище Александър Димитров 1899, село Горна Козница. Сега приканвам гостите и жителите на село Новоселяне да поднесат цветя.